Супер, днес е рожденият ми ден. Нямам с нетърпение. Може да облича това. Готова съм. Нека отивам. Да видя. Трябва да го скрием от нея някакси. Да, знам. Аз какво да кажа? Ще трябва да седя тук до края на... докато тя не дойде. Здравейте. Здрасти. Какво правите? Аз си седя. Аз си също си седя. Се разхождам. Разхождам се. Виж, броя си перата. Сериозно? Стигнах до... до колко стигнах? 805, Добре, някой помни ли какъв ден е днес? Петък? Не. Да, петък е. Да, петък е, но какъв празник да, петък. е? Ами ден на дните. Не помните празникът? Какъв празник ми говориш? Няма никакъв празник. Ами ако беше важен, щяхме да го помним. Да. Супер, разплакахме рожденичката и то точно на рождения ден. Шанс. Така е станало. Да, ау. Но спокойно ще оправим нещата, нали? Знаете, ще планираме партии. Да, тихо, трябва да си допреброя перата, за да може поне да знам точния брой. А ти сериозно ли? Бърз си перата, по-тъпо нещо не смисли. Не знам, това ми дойде. Да, виж, най-тъпото, което можеш да измислиш. Да. Ходи при нея, бе, ходи, бе. Защо точно? Аз ли ми кажа, отивай. Боже. Мразя ви. Не, Взаимни чувства. Хей. Ами, не знам, искаш ли днес да... Днес майка ми иска да излезете заедно, да пазарувате. Какво? Какво? Ами, мама иска да излезете да пазарувате. Добре, ще се радвам, но кога и къде? Сега, бързо тя навън. Какво? Изчакай, какво? Изчакай, не съм си взела още дори нещата. Ехо, изчакай малко. Излизай. бързо да подредим хора. Лесно ви да го кажете, аз съм се лепена тук. Спокойно. Да, няма нищо, мисля. Добре, така ще си вземем първо с какво? С гирляндите, опа! Най-важното е да не ти се е доходил до туалет на Лизабел. Да. Иначе сме загубени. Да. Окей, да почваме.
леко бе, кой чука толкова? Може би рожденичката. Бързо, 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 се скрим, бързо, бързо, как да се направи? Спри бе. Добре, аз ще отида да ви кора. Аз чакай, сега да се скрия. Момент! Готово, аз ще съм ето тук. О, здравей, Аманда! Здравейте! И защо ма сте преместена? Какво е това? Не може ли? Това е един подарък за мой приятел. Той има рожден ден днес. Вие сериозно ли? Йеп. Как може да го забравите? Не сме го забравили. Просто... аз ще излитам за малко. Забравих го. Признавам. Съжалявам. Какво е това? Сама се разбери. О, благодаря ви, хора. Ехо, а Няма моята се част? нужда. Чакай, и твоята част идва. Та-да! Честит рожден ден, Аманда! Любима моя сестричке! О, хора, обичам ви. И ние те много! Да, някой да го изчисти това, моля. Опа! Малко повече. Прекалихме. Да. Леле, помагай. О, добре, хубаво. Изчакайте. Готово. Сега гигантския подарък. Да, само за теб гигантски. Вау, изглежда, знаете. Добре, 3, 2, 1. Хайде, хайде. Йей! Сега нека видим какво има вътре. Потикаш. Добре. Хайде, виж го. Първия подарък. О, вижте какво е сладко. Толкова много го исках. Здрасте. Следващия подарък. Хайде. Ох, не мога да го хвана. Хайде. Хайде. Бутушки. Да. Супер. И последния подарък. О. Обичам ви, хора. И ние. Това е от мама. Бях я загубила като малка. Да, и я намерихме. Толкова много ми липсва. Благодаря ви. Направихте рождения ми ден най-хубавия. Нищо от бъркотията. Правим това, което ти заслужаваш. Да, за което много, много ви благодаря. Разбира се, че няма за какво, мила. Ние ти благодарим, че направи живота ни толкова хубав. Опа! Изпусна го. Много си сладко. Виж го. О, много е хубаво, да. Но най-ми харесва ето този подарък. Толкова я харесва, като бях малко още. Мама я направи. Много ми липсва. Имаш с нас. Ние сме твоето семейство. Да. Стига са. Добре, май сме Бъди като нормален човек. искам, ако може... Ако може, разбира се. Добре, Добре, живееш с него. да, моля те. Да те целуне.
О! Е! Запечатана целувка. Ето. Хайде, да танцуваме. To me, happy birthday to me, happy birthday to me, happy birthday to you. Здравейте, хора! Това бяхме ние. Аз съм Аманда. Аз съм Изабел. Аз съм Джошуа Джо. Аз съм Рози Лелен. Сега видяхте Благодарим. нашият епизод на рождения ден на Изабел. Моят рожден ден, вие го направихте мечта. Благодаря ви много за всичко и забавлявайте се. Обичаме ви от екипа на Bella Toys. И също абонирайте се за нас хора! или харесвайте видеото долу. Обичаме ви! Хайде! Вие направихте моя рожден ден мечта. Обичам ви. Да, всички се обичаме! Bella Toys ви пожелава най-хубавите рождени дни да имате вие. Чао от нас за сега! Чао!